с оглед събиране на данни обстоятелства във връзка с конкретни предполагаеми извършители, местоположение, откъдето е произведен изстрела, калибър на оръжие, вид на оръжие, както и установяваме лица от близкият му кръг, с които тепърво ще започнем да работим, за да се ориентираме по-мащабно в житието, битието на лицето, с оглед на това да изведеме по-коректни версии, по които да започнем да работим приоритетно. Какви имоти има сте данни, че установили данни, че е невероятно е собственик? Колко са тези имоти? Не разполагаме с данни, че е собственик на имоти извън пределите на страната и по-конкретно в Гърция. Колко? Колко ще установим в последствие за някаква коректна цифра? Но за момента имаме данни за един с доста големи мащаби. Колко време след извършването на убийството е подаден сигнал? И какво казва госпожа Божанова? Защо го е подала това? За съжаление, сигналът е подаден доста късно. Това, което виждаме от охранителните камери за снимането на самото убийство, сигналът е подаден, може би, от порядъка на 50-55 минути закъснение. Защото тогава го е констатирала. Ами, за съжаление, тези свидетели, които се обявяват като свидетели, които са чули евентуално възпроизвеждане на изстрели, също не са сигнализирали органите на МВР незабавно след като са възприели тези изстрели. А МВР работи ли по някакви дела, свързани с евентуална престъпна дейност на Мартин Божанов? Страни успоредно с убийството? Господин Божанов е обект и на други разработки. И абсолютно всички служби, които са разследвали някакво негово евентуално престъпно поведение, в момента са включени в нашия оперативен щаб, който работи за разкриване на това убийство. Сега аз не мога да коментирам нашите оперативни действия и нашите подозрения в конкретни евентуално извършители. Всичко е възможно, може и да част от лицата, които са организирали в момента да не са на територията на страната, но това не е пречка. Общо линии след установяване на данни за тяхната съпричастност, също ще бъдат подведени под наказателна отговорност. Колко имота установили за Божанов притежава България за един път за обратно при госпожа Божанова? Ако е дало обяснение или разпитване, споделило ли да са имали заплати проблеми в семейството? Относно имотите на господин Божанов, мога да заявя, че разполагаме с оперативни данни, че той фиктивно владее доста имота, но на негово име и на името на управляваните от него фирми имотите са единици. Относно имотите на госпожа Божанова, разполагаме с данни, че тя е придобила къща извън територията на град София, където вчера беше извършено прекърствено изземване в имота. Прокурори ли е в колко досъдебни производства има във връзка с отправените от държавните заплахи към магистрати и защо той не е привлечен като обвиняемо лице, не е задържан, че беше обвиняваше и бъде обвиняваше? Това, което ми е известно, че в Софийска градска прокуратура се води едно досъдебно производство по отношение на дейността на Мартин Божанов. Това, което беше споменато и при първите изявления, то се касае за имотни измами, за пране на пари, получени от тези имотни измами и за принуда по отношение на съдии, които са гледали граждански дела, по които той има някакъв интерес. По това досъдебно производство той не е бил привлечен като обвиняем до момента, защото не е било приключило разследването по също. Но са разпитани всички свидетели, назначени са експертизи. Към това дело са присъединени и записи от съдебни заседания, включително записите на госпожа Бакалова и на антикорупционния фонд. Така че там се разследва мащабната дейност. Разследването буквално е било приключило и е било въпрос на време да бъде повдигнато обвинение на Божанов, но при това сечение на обстоятелствата обективно няма как това да стане. На практика разследването е било на самия финал. А и за други подозрени лица, освен Божанов? Божанов има нерегламентирани контакти. Кои са тези прокурори? Какви са тези контакти?
Това са прекалени детайли от разследването, които смятам, че не е удачно на този етап да ви споделям. Има ли други заподозрени лица, тъй като в сигнала на един от съдиите се касае за двама адвокати, например? Това са детайли, които няма, или казано по друг начин, извън това, което е в медийното пространство, няма да ви споделям, защото смятам, че това по някакъв начин може да повлияе на разследването. Касае се за измами, за принуда, което предполага лица, които са пострадали, и смятам, че не е удачно те да бъдат оповестени медийно. А заплахи, освен принуда? Принудата включва в себе си заплаха с искане за извършване на някакво конкретно действие. Това имам предвид под принуда. Оказване на влияние с принудителни действия или заплахи спрямо магистрати, които в случая са съди. Thank you.